Здравейте, аз съм почетен фен на знака и така съм се кръстил. С мен е Кокомен и дайте прочета името е Тингем. И да, ние ще играем Майнкрафт Ерони. И да знаете, вечерта ще убивам зомбита. Да ви кажа, дами и господа, ай кажете нещо бе. Добре, сега да се представя, аз съм Тингем, но ми хареса това име, аз си го измислих. И аз тук съм искам всички да си кажат истинските имена, зато и аз се казвам, истинското ми име е Ангел. Моето истинско име е Калян, но аз съм се кръстил в играта Кокомен, като например някакъв супергерой като Супермен, но аз играя така името като Тингем. Аз съм Митко, ама кръстих със знака, защото това име много ма кефи. И да, сега... сега Кокомен ще каже нещо. Ние сме от много време почитатели на знака и сега се вдъхновихме да играем Майнкрафт по същия начин като той и така ще ловуваме като него. И първият епизод, като му гръмнаха къщата, така може и да стане и с нас и да се оправим. Сега, ако някой има да казва нещо, да го казва. Аз искам да кажа нещо. Значи, сега аз мисля, че през този епизод ние ще правим много штори работи, например като ще свалим броните и ще се бием и ще има 10 рунда. Който победи през тези 10 рунда 5, той ще е победител и ще получи цял стек лапис лазули. Да. Съгласен съм. Добре, и така да идем на построеното от нашия Митко, т.е. със знака. Бойно поле. Той си направи тунел. Хайде да отиваме. И къде биш? И да, и аз да кажа нещо. Аз да ви кажа. През тези 10 рунда може и да се изгуби майтамите също, да ви кажа. Ама ние си ги свалим. И може да има и кръв, и екшън, и битки, за това, че гледайте и не слизайте от... Тингем, имаш ли храна, бе? Искам още нещо да кажа. Имам 44 картофа. Дай ги. Да кажа. Мисля, че този епизод ще бъде интересен, за това направете си пуканки, вземете си голяма хиперсода, сладолет и няколко бургера, защото ще продължи вечно. Някъде към 30 минути. Колко нещо да кажеш, къде е къщата ти? Тингем, нали каза, че имаш храна? Я ми дай малко храна. Виждаш ли ма? Ето ма. Тингем, дай ми храна, бе! Чакай, ще ти дам, ето. Ела. Дай храна, бе. Ето. Закубаш ротен флеше. По-тихо е. Аз нямам друго. По-тихо. Значи аз слагам моите айтами в този чест, вие си ги слагайте. Дами и господа, аз знам къде има. Аз си взимам този чест, където са диамантите и другите неща. Аз и тук в тази работилница имам един чест, мога да си го взема и си сваля работите. Мечовете ли да си махаме? Да, разбира се, нали това ще е... Не бе, човек, нали ще бой... Ти ли си остава всичко? Да, ще трябва да си направя някаква броня. Някой има ли дърво? Аз имам едно само. Аз нищо. Аз не знам къде. Ще изкопавате тук. Дами и господа, Тингем, тук ще сложа моя част, ще оставя моите работи. Аз си направя един чест. Дами и господа, да знаете... Това не ти има да ти чуе! Дами и господа, да ви кажа, някой други епизод ще игра с... Ей! Чакай малко, После ще взимаш от дърветата. Аз взимам от дървета. И дами и господа, някои епизоди дори ще... Колко къде е крафтинг тейбъл? Ето ли. Дами и господа, също да ви кажа... Махти бе. Човек! Добре ли? Дами и господа, също някои епизоди с и тия двамата, Тингем и Кокомен, ще играем на The Dropper. Да знаете, Тингем е много добър да Dropper, а пък Кокомен той за нищо не става. Аз просто не съм го опитвал никога. Той никога не игра да Dropper. И пич, я ми дай утка ма хлебеца. Но се вълнувам, че ще играе на това. Човек моят чест ще е тук. Дами и господа,
Човек, остави си бронята, бе! Що? Ще играем без брони! И без мечове, човек! Бате, ама това не е честно. Честно. Няма да оцелеем ни една минута. Ами, добре, ще бъдем с обикновени мечове. Ай, аз ще взимам диаманти. С диамант, ама не да читна. Ай, давай, човек! Взех си един. Аз имам един. Аз нямам! Ама не трябва да е читнат. Ние нямаме храна. Без храна. Давай, няма да До оцелеем. смърт играем. Не, ми давай, човек, ви обрати всички! Аз имам само един обикновен ден. Айде хора, аз имам един. А, ето Махай и. си бронята. Дами и господа, аз намерих само един обикновен. Махай си бронята. И сега, дами и господа, ще се бием с ендермени и такива работи. Не, работи. първо. Бронята е измамник. Остави сега. Ей, Аз се... постави си бронята. Дай крава, дай крава! О, Да? Ама човек. Оставиха! Ето не е сега. вярно, виж са. Ау, да са и баф идиота, бе, човек. Верно бе, има И да, колко мен няма припомнено Айде, нещо. хора. Айде, хора. Къде къщи? И да, дами и господа, ще слагам Колко е? тингелчета. зомби, пък я помня. Чакайте, мама, чакайте да се изкажа. Чакайте да се изкажа, хора. И да, ще слагам тингелчета като псувам, защото, дами и господа, аз му го псувам. Вярно, ето е не съм. Ако искате, питайте тингел. Да, той... Аз ще го убия веднъж на десет. И аз. Колко мен тебе му... ми е приятел. Ари, знак. Да отиваме се бием. Колко мен, Ари? Паяк. До арената. Държи парка. И дами и господа, Ари, хора. чичек, имаш меч. Паяк, Да. ето го, да умахни. Аз ще да го бия. Чакай, бе, колко молеца. Колко мен стигна на мене молеца. Аз го бих. Гледай го как прави. Тото паяк. Ари, айде се бим. Първи минут, аз срещу знака. Бег. Не. Ай, бе, човек, Ай, ай. маймун. Мамо, кога? Аз бях на 3. Не, чакай го. Ай, бе! Мизерник! Трети рунд. От мене. Дами и господа, майка му бият ма, бе. Дай си взема мечовици и такива работи. Аз не съм ти само. Аз съм само. Баяка е плажната му. Зомби до тебе. Аре, килиш. Йой! Ела, Ау! зомбито то да. О! Зомбито чизна. Каляне, да не слагаш тази броня. Стената, бъдете хора. Ай, махай си, Битко. Как не се виж нещата? Пъти са Митко, ето, айде да ми ти летят във въздух. Мочи. Митко, стига мъдра! Това не е честно. Опа, чай, аз их Аз някакви... си имам бронята. Митко ми дай да ми ти Аз си си... Коко! Съжалявам! Те идват към Не мене! взех ти нещата. Също ти дам сега. Къде си? Гледай. Чакай, връщам ти меча, Коко, сори. Бати хората си, бе. Ета пак. Мизерник! Оставих ти сам меча. Това си моя меч. Митко, къде ти е меча? Ай, бе, хора, ви ми взехте меча! Аз имам два, ето ти един. Там един, бе. Стига мъдра, бе! Битко. Арме те беру! Трябва да меча, Битко, той е мизерник. Дайте ми меча, бе! Митко, трябва да меча, той е бил мизерник. Сега ще ви скоча да един пъч. Аре, къде ми е меча? Митко. Митко! Дами и господа, ще се върнем и сега като стане ден. Ма, биме! Там къде не трябва. Баба ти е там, къде ни трябва. Ай, Аз тъм. къде съм, бе? Газиме на сянка. Ни, брат, аз... Дава са! Да. Пуснем се. Ей, къде ми е меча, Митко, вари ми меча. Ей, той ще напада. Айде, отвора. Аз умрирам, бе! Кому бил, е? Аз бия със стрели, бе! Аз умра, бе! Мизерник. Дами и господа, ще се върнем и сега. Абе, колко мен, немам 105 вилба. И той не взима нещата. Аз ти ги връщам. Не съм ти вземал работите, Митките. Тапанар. Аз няма да игра с сече големи тапанари. Добре, аз има ли туалета някъде? Дами и господа, Тинген! Ще напия като удо, копеле. Това го върнах на зет тебе, Коко. Гледай, той ми взе всичко. И едно XP нямам.
Нямаш ти газа си. Дами и господа, не стана много гавги. Чакай малко, ще се върнем и сега. Върнахме се! Майка му! Майка му! 10 минути стана клипа, човек. 8! Невярно. И 8 е човек. 5 и 8. Ми, 5 и 8. О, е. Там... Аз трябваше сега да се тръгвам. Ау! Айо, човек! Човек, знаеш, че съм на малко кръв! Не описти ли му? Не! Да, аз се убих. Дами и господа, колко мене... Да ни казвам, какво? Майка, човек, аз да убих само с ръка! Чакай, има мечи. Абе, не бе. Тарата, си взема всичко. Експирие. Мечове, мой сън. Аз вече вадя тежката арчерия. Вече няма се... Кома стреля! Вече няма се подиграят с мене. Скелето! Помощ! Вече са ми изели нещата. Давай, човек! Аз умрях! Бият на скелети зомбита. Знака BG was found by... Ти не ме убила! Някаква. Тия глупаци ми взеха нещата. Глей! Мишко, къде си? Много ви мразя всичките. Дами и господа, всичкото експирие в мене. Няма пък, връщай ми ги! Не мога. Връщай ми ги, сега ще набия! Ама не ме. Невярно! Що си с броня? Къде ме меча? Ти си с бронята пак. Дами и господа, ще върна из... Върнах се. Аз нямам меч! Витка взе меча! Сега се амени тук, където да вземеш. Значи, колко телета убиха? Джингям! Ние сме с брони! О, майка му! Удари... Дай експито, е! Майка му! Дими. Них! Също прибя. Чакай! Стой! Не съм се учил на стоп! На стоп мания! Айде, идиот! Не съм се учил на стоп мания! Дами и господа, ще върна сега. До смърт, бе! Върнах се. Вау! Аз съм затегнал зомби и го почвам да ръба и той не води. Налагаме зомби, брат! Много смешно да кажа. Къде са ми айтеми, човек? Налагам на един скелет! Не ме налагай зомби. Да, човек, налага, че си газъви. Бро. Митко го гонят зомбита! Да, човек! Гонят зомбита! Митко го гонят зомбита! Тук ме бива! Аре, Митко! Бай. Дай случай на шат да пускам ми. Давай, човек, аз нямам броня! Аз имам! Мамо! Дай манчитата! Зомби, бе! Не правите мой чайто ми, бе! Ми давай, човек, аз имам само една каска! И потушки! Че злати мои работи са мои злати. Кое има утре? Къде са били? Митко! Къде са били? Има върни чайто ми, че ако не... Върни ми айтъми, че ако обичаш! Ако обичаш, ще трябва... Де ти взимаш айтъми? Аз съм в моя сървър. Веднага! Върнахме се! Вярно! Върнахме се! Къде? Газъче. Ачо, дай му кой сървър, моля те. Дай това, не. Той би Сега ще сланиза. направя нов. Давай, човек, е бахти майката. Хвана Кингъм. Кръкът му заболя. Ние сега един седи като... Аз и сега ще тръгвам. Че мама ще поди. И моята в 4:30 става. Първо да ми играе. 5:30 сега. Колко е? 5 и нещо. 5:12 бе. Аре бързо, направи сървър! Дами и господа, това за този епизод. Чакай! Митко, имаш ли някакви сервери? Дами и господа, това за този епизод. Надявам се харесва